вчерашния ден, живкая вече взима жертва. Трагедията се случи благодарение на изпускалите огромни количества вода от ВЕЦ Кричим. Трагедията е на лице поради липсата на оповестителна система, изградена от страната на НЕК. И тъй като реката е доста посещавана, особено в почивните и празнични дни, а и оглед хубавото време, реката е посещавана от доста риболовци, а и туристи по нейните брегове. Самият инцидент става след като в 11 часа водата от ВЕЦ Вичем, която се изпуска, е приблизително 34 кубически сантиметра. Колегата риболовец е бил с риболовни ботуши, които не са и не е успял да излезне явно от коритото на реката. Водата нахлува в ботушите му, пълни ги. Те респективно стават като камъни на краката. Силното течение и студената вода го повличат надолу. И за съжаление не е можал да се спаси. Дай жалкото беше, че въпреки сигналите, които са подавани още от 12 часа, повторен в 13 часа на 112, водата от ВЕЦ-а не бе спряна до 18.45. Тоест, мястото на трагедията, водата се оттече в 18.45. До тогава издирвателните действия, които бяхме организирали ние от Сдружение Олимпик и от колеги риболовци, бяха абсолютно невъзможни. Дори екипите на гражданска защита, т.е. те се казват защита на населението в момента, се отказаха да влизат в реката и да потърсим евентуално жив човек, макар че малко беше вероятността след толкова време да го намерим оцелял. Настояваме НЕК, Министерството на енергетиката, да поеме отговорно своите функции и да предпази населението от това бедствие, което идва от самия ВЕЦ. Наясно сме, че то е от национално значение, ВЕЦ Каскадата Въча. Ясна ни е картината, че наистина няма как да бъде предотвратено, но поне една оповестителна система, елементарна, малко преди да се изпуснат водата, да се подаде сигнал надолу по реката, за да знаят всички риболовци, а и туристи по поречието, че идва бедствието. Наистина, повярвайте ми, водата, освен че е бърза и е много студена, в порядъка на около 3-4 градуса, здрав, мрав, прав човек е възможно топлинен удар, т.е. шоков удар от студената вода да получи за секунди. Дори да е пловец, дори и да е най-големия гмуркач, не може да не му издържи сърцето от студените води. Призоваваме наистина всички отговорни институции този път да поемат своята отговорност и това нещо да бъде изградено. Разговорите за това бяха проведени още през 2019 година, когато същия ВЕЦ си позволи да пресуши реката. И тогава унищожи рибното богатство. Това е де-факто най-ценното, което взима като жертва. Е този път взима и човешки живот. До кога ще е така? Предполагаме, надяваме се, обединяваме с всичките риболовни клубове и риболовци. Ако това нещо не излезне с ясно становище и яснота кога ще бъде изградено, ще предприемем стачни действия. Ако трябва, ще блокираме пътчета точно пред ВЕЦ Кричим, блокираме пътя Девин Кричим.